Окачване за 2 бона, ама не баш. Това конкретно е ST XTA версията, която идва с шапки и с някои други екстри, но генерално XA версията идва точно със същата конфигурация за около 2000 лева. Тук в случая имаме реглаж на височината само от пружината и точно така е направено с една причина, че тук няма какво друго да настроите на това окачване, освен може би малко твърдостта. Извънредни новини, KV и ST имат най-голямата промоция, която са правили до момента поради 30 годишната им, до 25% на цялата им гама продукти, така че пишете, звънкайте и да поръчаме окачвания. Дали си вземете KV или ST, вие получавате абсолютно същата разработка, която е много ключова и която ги различава спрямо всички други марки на пазара. Докато другите правят горе-долу един амортисьор, напасват пружините и го слагат на колата, тук ST и KV разработват всеки един амортисьор специално за колата, с пружината, с валвинга и всичко, за да може всичко да бъде специфично и заради това не се предлага за абсолютно всички модели. Така че има защо да бъде една идея по-скъпо за една идея по-базови функции спрямо останалите окачвания, които предлагаме. Но нека го погледнем малко по-отблизко. Още като започнем само с заварките се вижда колко по-стабилни са материалите за самите планки, които са за хващане на виалетките и прочие. Всичко е една идея по-стабилно и най-накрая като видим самото подцинковане. Даже като го сравним с NTS, които също са подцинковани, тук се вижда, че покритието е доста по-дебело и доста по-качествено. Пък другите неща, които го различават спрямо другите окачвания е, примерно, гайките. Те не са просто метални гайки, които спичат след втория месец, а са композитни с пластмасово покритие, точно за да се избегне този ефект. Други хубави неща са, примерно, резбата на койловете. Тук виждаме, че е доста по-едра спрямо другите, но това е направено с причина, така че да не трябва 15 минути да въртите, за да дигне колата с 5 мм. Тук доста по-лесно се регулира и вече като стигнем до някакви компоненти, примерно тук в случая както имаме кембър плейтовете отгоре, се вижда и се усеща разликата спрямо даже другите окачвания, които са горе-долу в този ценови диапазон. За нас това окачване е най-добрият баланс и точно заради тази причина сме го взели за едната ни GR86, където е всекидневна кола, която се кара до работа и обратно, кара се на почивка, кара се уикендите и също така ще я караме и на писта. И знаем, че това окачване ще бъде най-добрият баланс между всичко, тъй като има и реглаж на твърдостта, има и кембър плейтовете, за да може да настроим за писта, но да може в същото време на следващия ден да си настроим така, че да е удобна за улицата. Ако пък случайно така се случи, че прецакате някоя гайка и не ви трябва някое тампонче, частите за тези окачвания много лесно и бързо се поръчват директно от KV и ST в Германия. Също така, тъй като сме директен дистрибутор, ние работиме близко с KV и ST и ако случайно нещо се наложи да се праща за гаранция, процедурата е доста по-лесна и бърза спрямо с другите окачвания. Пък, за тези, които се чуят за качеството на тези амортисьори, това, което мога да кажа, че вече ни влезаха някакво запитване за клиенти, които искат един амортисьор и като ви питаме защо ви трябва само един, окачването вече е на 8 години и един амортисьор е леко изпуснал.